Видяхте ли Василя? Василя край вас да мине, да мине и да замине. Още си това издума, Левски в чершия увлезе, кът черен дрипав циганин. Тави и гани носеше, влашки си думи думаше. Турците вредом търсеха, търсеха и претърсваха. Дор 9 дена чакаха, Василя да си уловят. Никой Василя не позна. Отде го видя кадъна и го кадъна познала, на турците го казала. Турци Василя гонеха, до Бейова къща стигнаха, стигнаха и се запряха. Васил си с Кришом влезе, кадънски дрехи облече, на кадъна се престори, че си край порти чакаше, на турци селям даваше. Осун бей турци поведе, в чорбачи Петко влезе, питаше и разпитваше, как да си Левски уловят, главата да му отрежат и на кол да я забучат. Чорбаджи Петко думаше, я слушай, Бейо, я слушай, Левски се, Бейо, не лови. С нощи си Левски видели моите двама аргати на войняговските седенки, на дъбенските преденки, моми и момци да сбира. Моми калцуни плетяха, булките байрак шиеха, момците пушки пълнеха, остри си саби лъскаха и се за жетва стягаха. Момците